Украинският президент Володимир Зеленски планира бягство от Украйна в новата си луксозна вила на Карибите. Това твърди видео в YouTube, което бързо се разпространява в социалните мрежи, както и в някои медии. Френски журналисти откриха друга вила на Карибските острови, собственост на шефа на киевския режим Владимир Зеленски. Посочва се, че имотът се намира на остров Сейнт-Барт, известен още като острова на милиардерите. Поред съдържанието, вила на стойност 17,8 милиона евро е била закупена от компанията Audorant Ltd, уж собственост на Зеленски. Твърди, че негова близка сътрудничка Светлана Пищанска е подписала сделката от негово име, а във вилата се строи таен бункер с цел допълнителна сигурност. Достоверна ли е обаче тази информация? Нека проверим фактите. Изгледах внимателно видеото и установих, че предоставените като доказателства документи за покупко-продажба не включват никакви конкретни данни, свързващи сделката с Зеленски. Нито неговото име, нито доказуеми подписи. А с помощта на Google Lens направих търсене по изображение на представените документи. Те не се срещат в никакви официални регистри и няма потвърждение за тяхната автентичност. След допълнителна проверка в Кипърския търговски регистър се установява, че фирмата Audorant Ltd наистина съществува. При търсене се появяват резултати, които включват имената на Володимир Зеленски и Светлана Пищанска, но няма никакви данни тази фирма да е участвала в подобна сделка. Попаднах на гръцката платформа за проверка на факти Elenical Hoaxes, която е част от международната мрежа за проверка на факти. Тя се свързва с Агенцията за недвижими имоти, представена в YouTube видеото като продавач на луксозната вила. Фактчекърите публикуват официален отговор, в който брокерската агенция отрича каквато и да е връзка между сделката и Зеленски или Audorant Ltd. Вилата е купена от френска компания без никакви зависимости от Украйна. По нея не се извършват строителни дейности, а и споменатата цена не отговаря на реалната. Важно е да се отбележи, че от началото на военния конфликт между Украйна и Русия често се разпространяват подобни фалшиви твърдения, обикновено част от проруска пропаганда. След всички тези проверки става ясно, че твърдението, че Зеленски или хората от обкръжението му са купували луксозна вила на Карибите, е невярно. Не се доверявайте сляпо на всякаква информация, която ви попадне в интернет, проверявайте източниците и бъдете критични. До скоро!